Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където с монстъра ще играем Build Battle. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, защото вече сме много близо до 500 000. Така че отивайте и се абонирайте веднага. А сега ви пожелавам приятно гледане. Какво правим? Тест. Тигър. О, искаш и тигър. Не сме правили тигър. Тигър. О, тигъра от Печо Пух искаш ли? Давай, айде, правим ли го? Имаме 6 минути. Мога, разкажи за идеята, смисъл. Как ми, дай да го направим него просто пиксел арт на стената. Как се отваряш инвентара за билда? Добре, дай ще го направим по-бейсик. И ако искаш... Аз съм тук му почвам лицето. Вълне сте оранжево. Да бе, ама дай ще го направим по-бейсик. Моля, не знаеш как се лети надолу. Не, забравил съм. Не знам какво става. Седно за първи път влизам в Майнкрафт, така се усещам. Хора, и после искате да спечеля на билд батъл с този човек, той не знае как се лети на долу за Виж колко хубаво строя. Ай, моля се. Добре. Майстор на гипс картони! Така. Тука май му го направих много мъничко, това не съм много сигурен, ама... И сега така... Абе, мустакитата не му ли бяха по-горе? Не бе. Чакай малко, това ме е долната челюст, нали всъщност? Да. Да, това ме е долната челюст. Иначе е добре, иначе съм ги нацелил. Малко ще ги поизправя ето тук. Добре, давай, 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 айде, давай. Продължавам да го правя. То проблема е, че главата му исках да почне от тук, маняк. А, как че не му е нужна глава? Така. Така. Ето от тук ще го направя малко по-дебел. Какво да е? Обемен. Ще му правим лицето, примерно жълто да вземем, жълто най-такова. Почвам да запълвам с жълто тук. Как жълто бе? Ио! Супер, добре, супер, добре. Супер! Остави запълването на мен, прави другите детайли, прави му от дясно нещо. Не съм Има много място. А от дясно? Не знам, довърши му долната част. Мустаките ще му направя първо, после ще довърша. Добре, аз ще му направя това с запълването, не бой се. Ма мустаките. По принцип малко няма много общо с това, което изглежда той в момента. Няма, няма ядове. Така. После ще сложа една снимка да го сравня. Ще сложа снимката, от която гледаме и да го сравним. Добре, как искаш. Така. Малко ме притеснява дали ще му стигне място за главата нагоре. Така. Един огромен розов нос, ето тук. Ушаци, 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 почвам ушаците, че иначе няма станат никога. Добре. Опа, тук малко по-надолу ще му го сложа. Ще му го сложиш ли? Да. Ще му го сложа, монстъре. Да обаче, човек, моля ти се, довърши му дясната част. По мое на дясната част, черви. Еми... елементарно, добре, почвам да я правя. Но само трябваше да е по-голям. Чакай, някъде от средата е. Той е като пирамида, пича, бе. Да, като пирамида е, знам. Опа. Монстър е, какво стана с ушите му? Едното съм му го оформил, сега трябва да го направиш, чакай. Ухото е лесно, просто ще го напълним с жълто вътре. Отгоре малко оранжево. Добре, обаче нямаме време. Властелина на тигрите съм аз все пак, не знаеш ли? Добре, де. Толка тигри съм правил. Очите така добре ли са му? Ами буквално втория тигър, какво? Викам, очите така добре ли са му или са му малки? Това очи ли са, бе, брат? Мале изглежда като ретард. Сложи му малко оранжево. Първо, ето така му сложи оранжевко. И го оформи после. Добре, де, давай, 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 айде. Сложи черно. Моля те, сложи му и тук оранжево. Малко ще му оголемим главата, но трябва. Просто е, че е идиот направо. Ужас. Да, идиот е, носа му трябва да е по-голям. Всичко трябва да е по-голяма, че мен. Еми давай! Чакай, мусаците ще му влязат в... Да. Това ще му влязат, звучи много грешно. Една минута имаме. Човек! Съсипахме го, Мечо Пухския тигър. Добре, чакай, пора. Ооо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 о
му е наполовина готово, другото му става доста време. Така че запълни и ти някакво ухо, моля те, да ме улесниш.
Брат, ето, давай! Чакай, че имам чувство, че... Това не е ухо, което аз направих. Малко по-голямо, малко по-голямо, малко по-голямо. А това тука какво е, бе, маняк? Какво си направил тука? Защо го направи по... за какво са го направи и деформиран в тялото? Това ти го направи! Това ме мусака! Маняк! Никога не го сливай! Никога не го сливай! Какви са ти отгоре неща като от... Бях да се едно в бинокли, брат. Добре, това не знам какво раптор. Това е раптор! Дори бойконери няма да го разпредам. Иска с два крака е. Пак е... О, да. Уау, това ако спечелиш си ти отна. Давам му репорт даже. Няма да спечелиш ти. Той е сложил глава на тигър. Ако ти е живо ли е? Това е акшели тигър. Лак. Тигър в савана ли е това? Това не е тигър, брат. Това е мишка, гигантска мишка. Рейс. Автобус тигър. А ти няма как беше след опашката. Куче. Аз мисля, че моето няма да го познаят. И заради това ще сгафам. Трябва да са зъби. Трябва да са зъби. Това е... Най-приемливото до сега, може би. Главата му е покърпително грозна. Е, да не коментираме нашата монстър, е. Забиш очите, бе, брат. Те очи са ужасни, няма поне да вежди да му бяха. Ако го познават, ще спечелим. О, да, спечели. Да, спечели. Съблезъб тигър. Как не се сетих? Да, става. Аз се сетих за съблезъб тигър. Ама... Трябваше да направим от ледена епоха, бе, маняк. Ама аз не се сетих. Ими аз се сетих само за този тъп тигър. Това дори не знам... Това дори не знам нашето... Дали беше тигър или не. А, чакай. Другото мисля, че спечели, фак. Еми, добре сме реално. Не сме чак толкова назад. Акъл, наистина. В смисъл да, тигъра изглеждаше като все едно го ударил чук в главата, ама... Джим... Няма да правим на фитнес... Моторбайк потейто... Това мотор ще ни гони до края на живота ни. От той стори... От той стори... Тоя? Той ще е и лесен. Чай да видя как беше, само че съм го забравил. Ми да, дави на пиксел арт. Правили сме Годзили. Да, много. Добре, има сини обувки. Чакай. Не мога да... Не мога да си спомня нещо, да как ти ли. Давай, започваме го от тук. Бела вълна, нали? Да бе, давай. Само да я намеря. Аре бе, маняк, аз му направих половината крак, ти още не си го започнал. Чудя се на какво разстояние, нека е три блокчета. Сега да му копирам крака. Добре, няма да му правя разстояние между краците, така че... Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така нагоре. Опа. Не всъщност това беше ето така. Добре. Виж размерите му за сега как стават. Ще стане добре. Така правим го насам. До къде го направи кръка? До тука. Тук. И от тука сега започваме нагоре. Сега как ще му направя ръкавичката, кой знае. Тук слагаме 3. Ръката оттам не му е почваш. То не взе да го очертаеш някакъв друг свят преди това, бе, маняк. Добре, аз имам една идея. Как ще го направим по-яко, ръката му. А ние всъщност този картоф не сме ли го правили преди доста време? Еми, защото аз сега нещо се сещам, ама нищо да е. Се сетил по-рано. Така. Кафявото... Тук има някаква шапчица. Добре, ама виж откъде му излизаме, човек. Аз съм ти направил разстояние, от тук исках да му направиш да излиза. От точно другото място излиза. Е, от тука. Не, излиза. Много отгоре, много от нагоре излиза. Е, добре, смъкни го надолу тогава. Исках да излиза от някъде. Тука шапката. Чакай. Така. Монстър е, давай, действай, че нямаме време. Имаме кодата. Ох, тук обаче ушенцето ще пречи на шапката. Всъщност... Ще ми трябва някакво сивичко, може би да очертая. Пръстите. Опа. Тука как съм я направил, бе? Чай, че аз забравих. Еми добре, стана окей така. 3 минути имаме, малко време. Май го направихме много голям обаче. Монстър, действаш ли? Да, ръцете съм готови. Само да го направя палец. 3 минути.
майко мила. Как беше кафяво на английски, бе? Браво. Браво. Така. Оле, моля ти се, прави му лицето. Моля ти се, прави му лицето. Ще му направя. О, лицето, лицето за... Бик. Добре. Лицето е по-голямото. Да, брат, аз като наспама спейса да лете по-нависоко някой път мислиш. Лицето, лицето, детайлите по лицето, аз ще запробвам. Какво лице ще направя, какъв детайл? Очи, нос! Мустак, почвам мустака, защото ми е полезно. Мустака, маняка, вика. Ми мустак има също. Много неща има, не е само тяло. Айде, стига па и ти, бе, игра. Ох. Препотих се. Така. Ще му направя ушенцето. Аре бе, не мога да го цира 3 часа. Две минути. Лошо. Това лошо го направя малко по-мизерно, ама... Какво да се прави, нямам време. Ох, розовото ли изтървах, бе? Минута и нещо. Ръцете направи ли си му ги? Направил съм му ги. Добре. Тук е един нос. Чакай. А от тук ли ще почвам, са добре? До тука. Нещо е такова изглежда май носа му. И от тука очите сега. Мале, една минута. Монстре, бързо очите! О, не, за очите няма да имаме разстояние. Малко по малко ще ги направим. Да. Ето, чакай. Да ви получим. Не, от тук, от тук. Знаеш как му ги направи? Ето така. Ето така очите. Видя ли как му ги направих? Е, тройка му ги направи, да. Слагай глас, почваме за пълно кафялото. Давай, запълвай. Очите готови ли са? Да. Шапката. Давай! Брат, не го запълнихме. Другата страна я запълних, аз напълня. Не барай! Мале, направихме ли го? Ай! Докато му! Не! Това е по-грозни от наш. А не, също се хубаво, мамка му. А, уау! Брат, не ще си спикат някакво чудовище. Отивам да се скрия въгъла. Брат, ги ще се... Това как са картофи? Картофи са с сърце, просто истински картофи, с очички и крачета. А това трябва да е Макдоналдс. Яба! И със войно ли, бе? Картоф. А това е картоф, аз го пуши за войно. Усещам, че ще сме втори. А, това е Plants vs. Zombies, май. Това картоф е един старши и един младши. Дай се бият, май. Ще се боксират. Роу, картоф. Той ама е изгнил картоф от Майнкрафт. Червей с картоф щеше да бъде много добра идея. Ама ние все да направим нещо по-така. Е, градина. Не знам някакъв причин. Трети! Кой е втори появата? На кой беше картофа, който беше... Тия са се потрудили доста по-малко от нас. Просто не им стана толкова дефектен. Да, нашия изглежда се едно... Днес нещо не може да съчетаем с работата, ми се струва. Не, просто правим твърде големи структури и нямаме време да ги запълним. Това е другото, което е. Ще плача в този ъгъл. Днес изобщо не се сработихме с монстъра. Като цяло имахме добри идеи, обаче не знам защо ги направихме толкова неадекватни. Реално и двете постройки мисля, че хората разбраха какви са, но просто ги направихме кривита криви. Е, все пак успяхме да сме в топ ден, което също си е доста важно. И лично аз се забавлявах доста, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!